Здравейте, приятели! Аз съм Христо, а вие ще гледате днес Clash Royale. Първо нека да си видя честовете в Stats Royale. Исках да ви покажа, че след 12 честа ще имам Legendary Chest. Тук Magical Chest, обаче този Magical Chest съм го минал, съм го взел. Просто не съм си го рефрешнал. И затова го има. И пише, че е Next. Сега нека влезем в Clash Royale. Седма арена съм. Ето го Magical Chest-а. Donate. Добре. Няма повече Donate. Обаче бирам да направя трети левел с карнито. И от Legendary Chest ще ми бъде първата легендарка в този профил. Иначе на компютъра ми имам 3 легендарки. Electro Wizard, Sparky и Lava Hound. Така, можем да играем 2-3 бичици. Дано да ни е на късмет. Така, първо чакаме. Винаги трябва да се чака първо противника да пусне някаква карта, за да по-лесно ви дойде ума някакси така. Добре. Не е лошо, става. Айде, заменяме кулата. Добре, силен ми е дека. Направя съм си го сам, без интернет декове. Много неща да постигнете с този дек. Разбира се. И преди 2 дена Legendary Chest беше на 36, след 36 честа. С този дек ми стане на 12. Може сега да и да гасна място. Нищо. Добре, тук не знам какво, но това не е проблем за нас. Една загуба на кула. Добре. Това беше тупо, което той направи. What the fuck? Добре. Значи... О, не! Стигаме! Значи... Той беше силен. Но няма проблем. Една загуба. Donate. Така. Нищо по принцип. Да факт.
Сори, брат, закъсня малко. Ами... Добре, това не беше нищо. Не беше по-едно. What the fuck, то тъп ли е? Опаля. Ну-ка. О, добре бе, добре. За сега нещата са перфектни. Той малко закъснява. Много закъснява, значи тъп. Ще убиеме, тъп. Добре. Ще пусна. Така да се случи. Назад. Това също беше пак. Съркета. Това е Ами, така, добре беше. Беше даже добре, че бих. Добре, това хора, всичко беше от мене. Надявам се клипът да ви е харесал. Ударете един лайк. И така, чао!